Праща ли? Не, отива да покани Явора, бе. Айде, здравейте, цялата компания! Добър вечер на най-големите звезда днес! Айде, Явора, покажи ги какво може това БМВ. Трябва да влизате, не знам. Ела не знам, той не чува. Айде, влизай. Стой! Нас ще ги пусне. Една пиричка, Явор! Аре, влизай. Вие какво ще кажете? Много ви благодаря, елате да се видим, да скрием. Айде, Явор! Виж това! Аз показвам, ти повтаряш, аз затварям, ти отваряш, аз затварям си очите, ти ги отваряш. Както виждате, някой нещо спря. 6. Някои от нас това са по-притеснителни и трябва да ги изкараме на сила. Пробвайте. Абе, давай. Не съм отварял. Не ни пускай нас. Според мен си губим печалки. Айде, заедно ми е паста компания! Да не си ходиме пеша и ние. Да не си ходиме пеша, викам. Какъв е автор? Автор е писател, бе. Кажи, че сме свои, бе. Аз показвам, ти повтаряш, аз затварям, ти Аре, качи се, де. Хайде, Ела, може да напишеш след това цяла книга за нас. внимавай, груби грешки да не стават. Ей, как да се качиме, като си заключил? Хайде.